По ирония на съдбата, Списаревски е роден точно в окупирана Добруджа, тъй като той е роден през лятото на 1916 година. Това е преди да започнат бойните действия на Добруджанския фронт, защото, знаете, има един период след това от около 2 години. Южна Добруджа и респективно Добрич, макар и за малко, отново са част от България, но за съжаление Списаревски има така лошата съдба в случая да се роди в една враждебна среда, която не е свързана с България, но семейството му е било прогресивно, будно, баща му е бил с икономическо образование, но тъй като са били явно непокорни хора и не са били конформисти, които се съобразяват с румънската власт, се налага и в крайна сметка става така, че те напускат Добрич, когато Списаревски е бил на 3 години. Всъщност той е бил тук в града само 3 години. Оттам нататък неговия житейски път е такъв, че семейството му живее и съответно се мести на различни места, като се започне от Лом, мине се през Белоградчик, последствие вече в София, където най-вероятно той окончателно решава да избере пътя на военен, на професионален военен, за да се превърне в последствие в легендата, която всички познаваме. Тъй като този тип лице, този тип защитници на небето, не само на София, и още на България, тези орли, те са знаели колко рискова е самата ситуация тогава, когато започват бомбардировките над София. Противниковата авиация по време на всичките бомбардировки, които са и в края на 43-та и в началото на 44-та година, са превъзхождали в пъти, в много пъти нашите авиатори като брой самолети. Но въпреки това няма случай наш авиатор да е отказал да лети. И особено пък с своята саможертва, Списаревски задължително ще остане в не само в военната история на България, а и в още историята на световното военно дело, тъй като не са много случаите на такъв тип саможертва. Дори прословутите японски лица камикадзе почват да извършват тези свои постъпки вече през 44-та година. А Списаревски загива на 20 декември 43-та година. И между другото, тази негова гибел, тази славна смърт бива отразена в много медии в целия свят и съответно оказва и деструктивно влияние върху начина, по който гледат и американските войници, и съответно и английските, на българските защитници. Тъй като към този момент те в много голяма степен може да твърдим, че са подценявали качествата на местните, особено лица, тъй като ние нямаме някаква кой знае каква традиция. Но благодарение на саможертвата на хора като Списаревски, те разбират, че никак няма да е лесно това, което искат да направят. И ако погледнем, в крайна сметка и София е спасена. На фона на тези стотици и стотици самолети, които бомбардират месеци наред града, там реално има щети в покрайните и в централната част съвсем, съвсем малки щети. Това е благодарение на хора като Димитър Списаревски. А интересно е това, че веднага след смъртта му, не само на централно ниво, на централно държавно ниво почва да се отразява и съответно да се говори по темата за саможертвата му, но и тук на местно ниво. Издадена е една малка книжка, местната преса в лицето на вестник Добруджански клас пише поредица статии и местния пък общински съвет през пролета на 44-та година подема поредица от инициативи, които за съжаление с идването на вече новата власт през септември 44-та година се променят, но инициативите са следните. Било е предвидено тогавашното село Суйчук, днешно Рилци, да носи името капитан Димитър Списаревски. В централната част на града да има улица на името на Димитър Списаревски, да има площад, да има и паметник. И се започва подписка за събиране на средства за реализирането на част от тези проекти. Говоря респективно за паметника, което показва, че въпреки това, че той реално е живял много малко в нашия град, тук местната общност се е гордяла с него и особено от гледна точка на това, че този тип хора, те винаги са поддържали някаква такава духовна връзка с града си. Дори, примерно, имаме тук един пилот, който също е бил от този тип пилоти, като Списаревски, само че е бил не в Трети Орляк, където е бил Димитър Списаревски, а във Втори, Георги Атанасов. Там, в военното училище и по-късно вече в тези летателни, и кажем, образования, тези орляци, както са ги наричали, него са го наричали Добруджата.
В смисъл такъв, този тип хора никога не са късали реално връзката с родното си място. Има така, факти, свързани с Писаревски, които показват, че той не е забравял родното си място и се е гордял с това, че е от Добруджа.